Веронка! Вероника! Същото като на Марк. А, иди до нея, мамо. Кликни до нея. Ма не дейте близо така. Кликни долу. Това е специална питка. А, така. А, така. Не пипай. Не, не, чакай. Оп. А, Вероника избяга. Айде сега, трябва да чупим. Всеки си чупи перченци. Кой има 12 парчета? Всеки си чупи перченци и бяга. Така ли? За Марти няма да остане. Марти, бързо. Марти, спаузирай го, ела. Трябва да счупим сега. Чакай. Само му кажете, но Марти е готов винаги да счупи. Чупи Марти на парченци, не отгоре, отстрани. Отстрани, мамо. Ти я, виж. Чупи и бягай. Чупи на парченци, хубаво. А, така. А, така. Бягай сега. Обикаляме в кръг, че бягаме, бягаме. Не да се бориш, бегаш. Браво, браво, браво. Всички чупете сега. Ай, баба да чупи и да бяга. Бебко. А, така. Айде всички баби. Айде да бягаме. Айде и дядо и на парче. Иха! Ти тичи с нас! Айде! Айде, мамо, тичайте! Ми, ви бягайте! Айде, ще бягаме! Айде! Айде! Сега! Сега толкова! Айде, тропка! Трябва да видим! Иди назад, държи така и ние сега ще бягаме! Пани! Нещо няма да се пуша в педалата! Мама! А, така. Сега мама е да пише бяга. От никъде няма просто. Давай. Айде, мама, ела да чупим и да бягаме. Айде, Роми.